Здравейте, приятели на Top Estate, аз съм Павлин Пенев и днес съм дошъл в село Сушица, за да ви покажа този интересен имот. Както виждате, къщата е на две нива, като ще започнем от първото ниво, което е малко по-ниско. На него има разположени три помещения. Както виждате, това е използвано за трапезария с кухненска част. Тук до него имаме една спалня. И третата стая е тази, която според мен може да бъде използвана като всекидневна. Тук има и вътрешна баня и още един вход към двора на къщата. Но първо ще ви покажа и второто ниво. На улицата има канализация, така че може да свършите тази къща към канализацията на селото. Сега съм на второто ниво, където има 4 помещения. Това е първото, което е използвано като спалня. Тук отново имаме една спалня. Трета спалня, която е вече с доста по-големи размери. Душевието е в доста добро състояние. Не скърца. А тук има тази малка врата, килер или складово помещение. Второто ниво също е с два достъпа, северен и южен. Но сега ще отида да ви покажа дворното място. Дворното място е с площ от 2 декара, като е разделено на две части. Тази част тук е използвана за отглеждане на животни с две селскостопански постройки и голяма портална врата, за да може да паркирате вашите автомобили тук. Тук има лозе, има външна чешма. И сега отивам към задната част на къщата, за да ви покажа и дворното място, което е използвано за отглеждане на плодове и зеленчуци. Тук нещо много важно за един селски имот е кладенеца и отново външна чешма. А това е остатъка. Дворното място, доста голямо, може би около декар и половина за зеленчукопроизводство. Сега ще ви покажа, както обещах, и мазето на къщата, което е разположено под цялата жилищна площ на второто ниво. Изключително голямо помещение, като също така е с доста добри размери на височина. Може би малко над 2 метра. Това е имотът, който исках да ви покажа. Ако искате да виждате още такива видеа, можете да ни последвате на нашите Facebook, Instagram и TikTok страница Top Estate. Ако искате да запазите оглед за имота, може да ми потърсите на номера, посочен по-долу в описанието. Като също така там ще видите и цената на този имот. Това е от мен. Пожелавам ви един прекрасен ден.